споменавайки, че се ползват агрегатите на Санта Фе и цялото окачване, всичко тук е познато. 2,2 литров CRDI, мощност 177 конски сили, 430 Нм максимален въртящ момент, 8-степенна автоматична трансмисия, роботизирана с два съединителя, която предава задвижването преди всичко към предния мост, но има карданен вал, междуосов съединител и задвижване и на задния мост. И при нужда до 50% от въртящия момент могат да се отправят назад. Това 4x4 сами разбирате, че не е за офроуд, а за по-добра стабилност, без значение от пътните условия. Ускоряването от 0 до 100 трае цели 13,5 секунди. Максималната скорост е 185 км в час, но пък средният разход на гориво е много приятен. 8,7 на 100, измерен по стандарта WLTP. В помощ на водача на Hyundai Staria са монтирани една армада от електронни помощници, като започнем от системата за автоматично спиране при опасност от удар с разпознаване на пешеходци и велосипедисти, система за активно поддържане на лентата и за предупреждаване при неволен опит за нейното напускане, система за мониторинг на мъртвия ъгъл, система за разчитане на пътните знаци, система за сигнализиране при умора у водача, система за опасна близост до движещ се отпред автомобил, активен круиз контрол, ограничител на скоростта, сигнализиране при напречен трафик, когато се излиза на заден ход. Всичко това допринася водачът на Hyundai Staria да се чувства много спокойно и да обръща преди всичко внимание на шофирането и да изпитва удоволствие от това шофиране.